Еми, отново излязохме от един период на тежка тишина. Много ме бъгва цялото нещо с 10 секунди, където тая мълчим при всеки епизод. Добре, че не ставаме прави, че. Да, само на студията, когато чакаме химна, малко такова. Супер странно е всеки път. Не знам, всички ли, които записвате подкасти, трябва да правите това или само нас тук ни занасят? Нямам никаква идея. Трябва да проверим. Трябва да. Да, изключая моите глупости. Днес всъщност ще си говорим за една доста интересна тема, а именно за аутизма. И какво представлява всъщност аутизм? Има ли такова нещо като понятие, откъде е произлязло евентуално, както и каква е историята му в България? Стоян, който е застанал много изпълнато тук, даже се е подготвил за днескащата тема, допълнително с малко контекст за нея. А, да. Всъщност контекстът е, че тя е част от темите, които ни вълнуват в рамките на един проект, който се казва Етика и бъдеще, който се хоства така, т.е. домакин на този проект е секция Етически изследвания в Института по философия и социология на Българската академия на науките, и там разглеждаме определени теми, които смятаме, че имат специфично бъдеще. И аутизма е едно от уврежданията, които, нали, така, наистина имат много динамична история в рамките, да речем, на миналите 100 години, хайде, в които може би ще намерим и първата диагноза, даже са по-малко. Така че наистина е едно от заболяванията, и то свързано с увреждания, които може би има и също толкова динамично бъдеще. Не е ясно какво точно ще се случи с тази диагноза. Може би Гергана Мирчева, която е тук при нас, която е човека водач по този вектор на етика и бъдеще, ще ни разкаже какво се крие за това понятие. Всъщност крие ли се нещо? Или едно фантомно понятие, което е така наречените други нали, разстройства, които обаче по някакъв начин са упаковани и представени като едно цяло. И въпреки това, тази динамика според мен показва как функционира медицината, и то е именно в тази област на уврежданият на ума, слабоумието, както ги можете като понятие в българско законодателство, умствената изостаналост, което като че ли е новия израз, заместваш слабоумието и прочее, но това наистина ще ни разкаже повече, може би, и съвсем накратко, защото ние имаме какво си говорим за аутизма, Гери. Така че аз смятам наистина да й дадем думата да ни въведе съвсем така накратко, защото нашия фокус няма да е върху самото заболяване, защото ние не сме лекари. Нали? По-скоро върху начина, в който то получава своя образ в очите на другите. Тези, които се грижат за хора с аутисти, тези, които общуват с тях, тези, които ги слушат, дори по някакъв начин са вдъхновени от тях. Ето Грета Тунберг, която се дефинира като такава, като аутист, като страдаща от аутизъм, се е превърнала в един младежки лидер, който е изключително изявен. Нали? Даже смята, че нейното заболяване, което дали е заболяване в нейните очи е друг въпрос, я прави способна да възприеме тежестта на климатичната криза. Нали? Да мисли по различен начин във времето и да осъзнава огромния риск, който ние поставяме в момента пред човешката цивилизация, т.е. пред бъдещето. Вижте, аутизма и бъдещето как се свързва по един начин, че тя има много по-реална представа, много по-настояща представа и може емоционално да преживее бъдещето, което следва от това, което правим днес и сега, за разлика от нормалните хора, които някак са ограничени и мислят тук и сега да решат проблемите, които им трябва в ежедневието. Тя има друг подход към бъдещето. И тя смята, че това се дължи, сама тя го обяснява, на нейното заболяване, в кавички, може би, на нейния аутизъм. Тоест, аутизъм може да се окаже някаква форма на усилване. По-скоро някакво състояние, което, нали, там вече идва. Може би това, което ми е най-интересно в днескашния разговор, което със сигурност ще го разговорим, е, нали, всъщност, какво е това нещо, което описваме? Наистина е заболяване. В смисъл, всички тези неща, които Стоян изреди, нали, слабоумие, прочее и така нататък, те са доста силни думи. Тоест, дали ние припознаваме също нещо, което се е диагностицирало през последните 10, 20, 50 години, или съответно тук имаме някакво по-голямо разнообразие в момента, което по-скоро трябва да има някаква поредност, различни имена и така нататък. Гери, ще ни вкараш ли в темата? Аз слушах внимателно и така на няколко пъти червената лампичка светваше. Самия факт, че вие, докато представяхте накратко темата, използвахте ту заболяване, ту увреждане, ту специфика, ту някакси разговора вървеше към определянето на аутизма във връзка с бъдещето, ама с бъдещето на човешкото. Всъщност аутизма наистина поставя всички тези въпроси. Аз не съм лекар, а социален изследовател. Поне така се надявам. Мисълта ми е, че днес
почти всеки експерт в областта на така аутистичните разстройства ще каже, че става въпрос не за заболяване, а за увреждане, т.е. някакъв вид състояние, както ти каза. И битките обаче около дефинирането на това състояние, както с медицински термини, така и по линията на социални активисти, хора, страдащи или не страдащи, а напротив, възприемащи състоянието си като повод за гордост. Аз лично съм правила интервюта с родители на деца с аутизъм в България. При тях също съществува, как да кажа, това търсене на думите, как точно това колебание, което се съдържа и в самите, и в нормативната уредба, която се, така, нормативна уредба в широк смисъл. Тоест актовете, които дефинират медицинския смисъл на понятието, психиатричния. Накратко, аз почнах малко отзад напред. Всъщност, понятието има история от около 80 години, в което не е напреднало ужасно много знанието за него. Термина аутизъм, както се личи от самата така етимология, нещо, което е навън, вглъбено, излизащо извън социалния свят, това е най-общо. Образа на аутиста е като на човек затворен в собствен свят. Това е поне едно от клишетата, основното. То идва от автос, всъщност от гръцки. Да. И всъщност обаче в психиатричен смисъл го въвежда Лео Канер, 43-та година, ако не греша. Тук има отново дебат, той или Ханс Аспергер, който е негов конкурент и изследва синдрома на Аспергер, е първия, който е въвел и осмислил тази нова, нали, нозологична единица, както му казват специалистите. Във всеки случай и двамата използват един и същи термин – аутизъм. Тук е това въпроса как хора, които не се познават, всъщност достигат до едно общо понятие. Те заимстват термина на Оген Блойлер, който е известен с изследванията си на шизофренията, за да опишат едно типично състояние, нали, на оттегленост в някакъв собствен свят. И това, което е характерно за аутистичните състояния, днес в момента използваме термина спектър, най-често разстройства от аутистичния спектър, т.е. не става просто за едно заболяване, дори не и за едно състояние, а за широк набор от състояния, които са групирани според така водещите има такива психиатрични инстанции, нали, на понятия, как се казват? Журнали, там DSM. Да, това едното е DSM, другата е класификацията на Световната здравна организация, така ли, че това не е толкова важно. Но основното, по което се групират различните състояния, са два типа симптоми. Единият е свързан с затруднения или дефицити в социалната комуникация, свързани с различни форми на проблем в общуването, на различни форми на социално взаимодействие. Тук комуникация е в един широк смисъл. Някъде има само затруднено разбиране, някъде има липса на говор, различни степени на говорни разстройства. Тук се намесват логопеди в терапията. А другият тип специфики на състоянието са свързани с някакъв вид рестриктивни, повторяеми, ограничителни модели на поведение, навици, интереси. Но с това ще завърша. Колкото и да звучат някакси дефинирани, веднъж завинаги дадени ясно, отчетливо тези категории, всъщност те са продукт на една постоянно меняща се представа за състоянието и състоянията, които подвеждаме под тази много обща, голяма, широка шапка аутизъм. И има много битки на полето, както на понятието, така и на терапиите. И самите лекари и другите експерти, които се занимават с този проблем, казват, че много малко знаем, че е неясно. Има много неясноти в медицински смисъл. Оттам проистичат, според мен, бъдещите, като говорим за бъдещите конфликти. Заредено е с напрежения и интерпретации това поле. Може ли да кажем, че всъщност това е някакъв медицински поход срещу особняците, които не са достатъчно така наперени, за да наложат собствената си ексцентричност като някаква форма на нормалност. И тъй като, нали, не са успели да го направят, всъщност попадат под една нова такава форма на криптозапрещение под формата на медицинска диагноза, която ги вкарва в полето на ненормалното. Звучи предизвикателно. Вероятно ще се намерят хора, които ще кажат нещо такова.
Като ти говорим пак за понятия и дефиниции, 80-те години, ако не греша, или 90-те, Джуди Сингър въвежда едно понятие neurodiversity, или невроразнообразие, в което всъщност тези състояния се отдават на едни невровариации, както тя ги нарича, на когнитивните структури, които са естествено възникващи и не болестни в непременно, а даже по-скоро става въпрос за, според нея и според поддръжниците на теориите за невроразнообразието, става въпрос за точно такива специфики, които ни правят по-различни. Да. И че всъщност опита да се дефинира задължително в медицински термини психиатрични аутизма е вид насилие, защото то от него проистича друг вид насилие, да, в смисъл свързано с определени терапии, с желание да се нали, нормализират тези хора, да станат като нас, които и, т.е. дали пък като нас или ние самите не сме, от коя позиция на нормата сме, и защото знаем много добре, че нормата в психиатричен смисъл и в психологически, дори в ежедневния разговор е станала много релативно понятие. Нали? Не е била въпрос на власт? Ами да, мнозинство. Съгласна съм. Или пак власт. Ако така винаги има власт. И власт там. Без власт не става норма. Но има и знания, нали, как ще ни каже Фуко. Въпросът е как те точно се... Добре, но за да може леко да изчистиме все пак понятието, защото нали, това, което каза Стоян, освен че е провокативно, звучи за първи път правилно. От първия път обикновено той почва с бутонките. Нали, започва с още от първата тема, нали, да вкара най-голямата провокация, но всъщност това звучи много близко до това, което аз мисля. Но все пак, ако трябва да заложим, бидейки спектър или там невроразнообразие и така нататък, има ли някаква част от това разнообразие, което мога да кажем, че е по-скоро от полето на разнообразие, което искаме, и разнообразие, което не искаме. Тоест, има ли нещо, което води по-скоро до някаква форма на дефицит, загуба на функционалност, ако минаме през IT говор, нали? Или нещо, което като цяло просто не е от полза за човека, който го има. Нали? Смисъл, нещо, което не му позволява да изпълнява функции, които са важни за него. Тоест, може ли да заложим някъде такава граница? Съществува ли изобщо такава граница или е пекалено размито? Значи, една от как да кажа, формите на описание на тези състояния на ниско, високо функциониращи спектъра е някакси като иерархия. Той не е просто, как да кажа, не е равнинен. Но тук идва въпроса какво значи функциониране всъщност. Може ли човешкото поведение да бъде сведено до някакъв такъв IT механизъм? Това е много болезнен и в етически смисъл въпрос, защото, например, част от родителите на деца, които са от така наречения нисък спектър. Казвам го, защото това ниско има и, знаете, някакви пеоративни, обидни, дискриминиращи значения, които ние не искаме да има, но те понякога наистина границата се отмества към тях. Значи, тогава родителите на такива деца казват, ама хубаво, чудесно, ама не всички са Айнщайн, не всички са Рейнман, образа, нали, на този ексцентричен гений, който много често се свързва с образа на аутиста. Тук виждаме много често при някои от децата неспособност за каквато и да било, или поне много трудна социална комуникация, пълна изолация, склонност към самонараняване или агресия към другите. Тоест, някакси всичко това изглежда като страдание, ако можем да говорим все пак с всичката доза условност на това, че се говори за някого друго, не можем да чуем винаги неговия глас, нали? Той да говори за себе си. Така че, да, има според мен граница, в едни от случаите е доста проблемно, нали? Аутизма, като че ли се приписва все повече на така една романтизирана образ на гения, който има съвсем леки отклонения. Това се свързва и с една аутистик прайд, нали, гордостта, че си различен и това те прави специален. И това е част от борбата на хората, които застъпват и теорията за невроразнообразието. Тоест, те казват, не става въпрос за болест, даже не и за увреждане, а за идентичност. Специална, специфична, различна идентичност. Да, то по същия смисъл. Нали, аз никога не съм, нали, баскетболист в NBA. Нали, не мисля, че страдам ужасно от това нещо. Нали, то е, аз имам тази загуба на функционалност, но нали, това не е нещо, което е редно да очакваме при всички. Нали, то е някакво портфолио от неща.
Да. Една от многото ти. Както и да. Мерси, Стояне. Аз да ги водя. Един списък си имам. Да, всъщност това, което искам и аз да потвърдя и като въпрос по-скоро и като коментар, че наистина като че ли тази вертикална иерархия, за която ти споменава в този спектър, показва, че е имало някаква експанзия на това понятие, т.е. някакво желание да се разшири диагнозата до такава степен, че тя да включи едва ли не стълба, по която може да вървят. Не знам колко е динамично, т.е. един човек, който е в ниския, долния, да го речем още, сектор, може ли да върви, т.е. може ли по някакъв начин да мине към по-високи етапи. Това случва да, се като заболяване. Да, спектърът е динамичен, казват тоест, и специалистите. Човек може да. Индивидуално и отделният човек да прогресира. Тоест има идеята за прогрес вътре в рамките на спектъра. Да, даже тази диагноза първоначално се е водила детски аутизъм. Така е въведено понятието. Логиката, че това е поведенчески... Да, тоест детето не се оправя. Да, всъщност първи лелка на смятал, че се оправя. Да. И тогава всъщност лечението трябвало да бъде в психологически термин. Доминиращи са в началото едни психоаналитични теории, които причиняват страданието, свързани с студенината на майката. Това е времето, в което евгеничните теории, биологичните теории, нали, се изключват, защото все още е много приясно наследството на холокостен експерименти с хора и така нататък, но тук се стига в една друга крайност, в която стигмата идва по психоаналитична линия. Да. Тоест майките, които не са показали любовта си по подходящ начин, които са отблъснали на някакво ниво детето си и то се затваря в този собствен свят и така, това се смята, това са водещите теории, да. Майки хладилници, нали, дори е била идеята. И също Да, това е доста сериозен удар върху семейството. Човек, който се очаква да се грижи за този човек, нали, точно да мине през най-тежкия период, се оказва виновника за кризата. Ето между другото състояние. Е точно този, с който си говорихме преди, нали, предварителния разговор. Естествено, това е легендарният предварителния разговор. Най-важният. Доналд Триплет, този, който е първият, който е бил диагностициран конкретно с името аутизъм. Той сега, всъщност, човек е доживял до 80 и нещо, 84-85, този юни, тази година, между другото, е починал. 23. И точно в... защото съм учил някаква къса част от биографията, по неговата история, съответно има и филми и така нататък. И там точно се описва, че на майка му и на баща му са казали, че това е вследствие на точно студенина на майката и бил изпратен на санаториум. Не, така че да може да още бъде третиран. Добре да му се отрази. Да. Между другото, там историята е супер интересна. Едно от нещата, които при него е било такова специфично, нали, то, дали ще е повтаряне на думи, дали ще е, нали, някакви други такива физически и прочие повтаряеми действия. Нали, той е имал, клатане на глава конкретно в някакви конкретни тактове, повтарял е хризантема, което според мен е великолепно. И съответно измислил паралелно на имената на хората номера. Примерно ти Стояне си 421. Тя примерно е 3. Аз примерно съм 1. 3 е добре. Вижка ли ма сложи, виж? Сега. В архията от 1 към 4 сложи. Неща съм добре с 3. Едно много... Много интересна специфика. Изгражда се някакъв точно специфичен модел на света, който работи специално за него. И хората около него са започнали да се адаптират с това нещо. Което е много любопитно. Да. Той си е наложил по някакъв начин волята, нали, и светоусещането все пак върху останалите. Да, и важното е, че в крайна сметка той се е изправил с живота си по някакъв начин, защото това според мен е това, което и ти попита за дефицита. Т.е. има ли някаква граница в тая вертикална иерархична структура на състояние и разнообразия, различни идентичности, под която като че ли вече имаме някакъв проблем, който се преживява, трудно да го разберем, да го питаме, нали, ти сега чувстваш ли се окей или не, може би не от него самия субективно, от останалите като някакъв проблем. Тоест, нали, присъдата като диагноза според мен идва не толкова от осъзнат от самия човек дефицит, колкото от вън. Тоест от тези, които общуват с него и имат някакъв контакт. И ако те спреценят, това винаги е било, това е съдебния подход, както е при запрещението изобщо като подход, нали, трябва отвън да се види дали този човек може да се справя с работите си. Това е почти буквалният термин на закон за децата и семейство. Тоест, някой трябва отвън да погледне и да види дали се справя с работа си. Ако той не се справя с работа, значи ето, той е дефицит, който търсиш, ти го има. Тоест, ако той, въпреки че нарича хората с номера, нали, в крайна сметка може да се грижи за интереси си, с оглед на някакъв обаче среден, осреднен,
добросъвестен, нали, полагаш добрите грижи за собственото си имущество, стопанин. Човек, да. Добър стопанен на самия себе си едва, не на собственото си имущество. Нали, той няма, ще мине теста и въпреки, че има дефицит, въпреки, че има такава диагноза, няма да бъде развластен от собствените си права. Т.е. няма да бъде поставен под запрещение, няма да му бъде отнета дееспособността или ограничена. Т.е. сам ще може да разполага живота си, да упражнява правата си. Шмота или кредити. Да, така че ето го, това нещо, наистина тая бразда, за която ти каза, че дефицита не само щегли, защото ще може да се ожениш, може да гласува, ще може да прави неща, които иначе няма да може, ако падне под този дефицит. И този дефицит в съда са мери, нали, там села. Перцето, нали? И се види кой е тежи, нали? И така нататък. Но, но интересно е, че там целият критерий е дали може да се грижи за работа си от гледна точка на интереси. Тоест, от гледна точка на това, какво трябва да прави един човек, ами той трябва да съхранява имуществото, да го увеличава, да знае как да защити, примерно, интереси от това да получава по-голяма заплата и прочее, прочее. Тоест, един много стандартен подход, който изключва желанието на хората да правят някакви напълно осъзнати, но излизащо от стандарта неща, примерно да, ако той тръгне да скача от мостове или да играе паркур, нали, в смисъл нещо, което всеки друг, който не изглежда, нали, т.е. няма тези симптоми, които го вкарват в аутистичния спектър, може да го направи, той обаче ако го направи и въпреки, че нали, това е желанието му, това веднага ще е някакъв символ или някакъв симптом за това, че той не знае как да се грижи за собствените си работи, нали, собственото си здраве не знае как да опа. Т.е. той не може, това е едно от нещата, които, между другото, когато се приемаха законопроекти, по-скоро изготвяха, защото ние имаме от най-добрите законопроекти, уви само законопроект за осигуряване на различни форми на помощ и грижи, които да заместят запрещението на хората с увреждане, но там беше казано, че тези хора нямат право на ирационални избори. Тоест, хората, които са поставени под запрещение, реално изведнъж се оказват най-рационалните същества, в такава степен идеализирани, че нали, техният попечител, настойник, той просто трябва да е Кант в действие. Нали, смисъл, той трябва да е абсолютно разумния като инстанция, звише заместител на волята на поставяне под запрещение, което не е така при останалите хора. Тоест, това е много важно право. Правото да мога да наложа ирационални си решения. И това е част от тази специфика, идентичност, тази идиосинкризия, ако щеш, ексцентричност на хората, които са различни по начина, по който живеят живота си, в сравнение с останалите, които са доста по-консервативни и пазят интерес, т.е. грижат се за работите си. Тук е много интересно дали имаме само тоест, правната граница от една страна, защото се намесва с инструмента на правото, когато почваш да му пречиш някакси, нали, разпиляваш си имуществото, респективно наследниците нещо, някакси, така, подозрителни. Да. Но дали това изчерпва дефиницията наистина за някакси смислена, достойна, дали достойно човешко съществуване и, въобще, и този въпрос, то вече отива в голяма дълбочина, но изобщо как се дефинира, нали, и моралния субект, и рационалния субект, и това право на ирационалност, кой го има, кой го няма изведнъж, нали, спрямо аутизма, казваш ти, много се вдига. Той изглежда, че го третират едва ли не като, смисъл, тези последващи неща, като някакъв рецидив, все едно първоначално имаш провинението, нали, че си диагностициран с нещо подобно, и оттам нататък всичко останало е само утъжняване. Да, и знаеш, вече ти си от тия. Ами да, това казват и някой от... Просто се хващам за думата, защото е важно. За мен е важно какво казват не само експертите. Понеже не съм говорила с самите аутисти, много е трудно и в юридически смисъл да се постигне достъп и психологически, и етически, да се всичко това. Те са уязвими категории. Абсолютно. Този проблем е свързан и с факта, че в България няма до голяма степен такова самозастъпническо движение, каквото има да речем в САЩ и в други западни страни. Тоест аутисти от високия край на спектъра, които имат свои групи за защита на техните права. Тоест имат общества, имат определени искания, социални искания, имат позиция, те са видими, разпознаваеми, част от тях са автори и са, те имат някакво обществено влияние, докато в България нали, няма такова нещо. Най-вече от интересите на аутистите изразяват нали, техните родители. И тук идва основния въпрос, който и до някъде засегна за легитимността на грижата. Докъде имаме право да се намесваме? Било с запрещение, било с едно свърхпротективно родителско, как да кажем, обгрижване, което може да премине в патернализъм, което може да наруши автономията. Имат ли автономия тези хора? Докъде се простират
тя. Тук е според мен много важно. Къде слагаме? Ето пак и в началото следва този въпрос за границата на намеса, може би на легитимна намеса. Според мен, струва ми се от това, което съм говорила с родителите, те имат един такъв подход на... От една страна искат детето им да е, нали, някакси да се нормализира, да се догони някаква норма. От друга страна, те с времето се научават не просто да го приемат каквото е, а и да ценят неговото различие. Но тези неща са винаги в един напрегнат емоционален компромис. В едно люшкане около гравитацията на нормата. Нали? Тоест... Мисля, не че... цветя и рози. Не. В повечето случаи е бреме, но не само. Значи пак зависи и от конкретното състояние на детето, самото то, както и всеки друг човек се променя, пък всички деца растат, това важи и се развиват, това важи и за децата от аутистичния спектър. Да, а идва и въпроса, какво става с тези деца, когато те пораснат. Нали? И това е също въпрос на... ако става въпрос за детски аутизъм, какво става, като вече не си дете? Аутист вече се приема, нали, че не е диагноза само на детството, но бидейки поведенческо разстройство, все още тук има инерция на поставяне на диагноза детски аутизъм до навършване на пълнолетие, след което има такива опити, нали, да се предефинира, диагностицира в шизофрения. И имаше такива протести на майки на деца с аутизъм, че това е още една стигма върху тях. Значи шизофреник, нали, това вече е наистина заболяване. Той е свързан с определени терапии, с определен тип институционализация и с определен тип институционални принуди. Така че... А може би идеята е да не останат без диагноз, защото в такъв случай няма как да им се предоставя някаква форма на институционална грижа. Да, това също, но пък защо трябва да е шизофрения, като може да си бъде аутизъм, и това трябва да се промисли, да се видят, нали, какви са работещите световни образци. И очевидно и самия аутизъм може би не трябва да се диференцира, макар че това, което казвате, че създава една общност, която обединява ниски и висши етажи, което е интересно, нали? Може да има една вътрешна емансипация. Да. По-скоро, но... обаче високите са в нея. И това но е те защитават на... самите себе си. Или успяват се пак да осигурят някаква протекция на тези, които не могат. Тоест, те могат ли да бъдат глас? Достатъчно ли е близко, нали, така, по състоянието им, за да могат те в името на разнообразието защитят не само собствените си високи интереси, но и тези на ниските нива? Ами това е точно най-пърливия въпрос, според мен, по тази линия на напрежение между това дали аутизма е форма на увреждане или на социално различие и на някакъв вид специфична идентичност. Дали могат високо функциониращите, които изразяват, заявяват себе си, отстояват себе си, имат социална и гражданска позиция, могат ли те наистина да говорят от името и да изразяват? Да. Това е, този въпрос няма еднозначен отговор и се водят дебати, има критики, че не могат. И че то не трябва да забравяме други. Там, където има някакъв вид страдания, там, където има някакъв вид, доколкото, нали, тук е въпроса, споделимо ли е страданието, универсално ли е? Можем ли да кажем сега, че така, страда по един начин? Той страда ли, примерно, като извършва едни повторяеми такива движения? Или по този начин, напротив, те са форма на самостимула? Тук с риск, нали, малко да ви извадя от този по-висок разговор. В смисъл, чисто практически, като погледаме, нали, дали съответно високо функциониращите, съответно, хора, които са в този спектър, дали те могат да защитават по-скоро общи интереси, дали те могат да защитават само техни интереси, или съответно дали изобщо биха защитавали и препознавали интересите съответно на други, които те нямат като проблемация, принципно. Тоест, интерес някой, който пълно работи, функционална част от обществото е по всеки параметър, но съответно е плод на някаква форма на сегрегация, нали, вследствие на диагностиката си. Вследствие на това, че, нали, с някакво, под някакво име, е едно. Нали, смисъл, той по-скоро го интересува да няма дискриминация. Точно, да няма дискриминация. Докато това не е задължително приоритетният проблем на останалите. Може да е, може да е един от проблемите, но може да не е. Тоест, това адресираме, че по-скоро те защитават само тези, които са частни интереси специално за тази група. В рамките на голямата група. Не мога да отговоря абстрактно, защото според мен основният проблем, аз предпочитам да говоря по-конкретно, наистина,
отвъд нали, теоретичен разговор. В България просто нямат. Нека да ме поправят, ако някой слуша и греша, защото аз бих се радвала да вляза в контакт, примерно, с хора, които се саморазпознават като и самоидентифицират като аутисти, които имат съответно тази диагноза. Според мен няма такава общност, която да, да заявява социална позиция. Няма граждански социален активизъм и това не важи само за аутистите, до голяма степен за хората с когнитивни някакви затруднения и увреждания. И това е нещо, с което и Сина Димитрова, която е следовател на също на така наречен disability studies, изследване на живота с увреждане. Това поле в България все още е доста непозната земя, но започва да става все по-важно. Да излизат от ъглите тези хора, които нали, ние така ги гледаме като нали, че се чудим болни ли са, здрави ли са, скоро са били и невидими. Но все още няма. Те нямат ясно социално лице. Ами според мен самата им диагноза ги дисквалифицира като активни участници в някакъв социален диалог. Това може да е една от, как да кажа, целите не, но от последиците на една такава диагноза. Защото в крайна сметка тикъв си, нали, не случайно това, ако особено е минало по-топрената граница за дефицит, нали, ти е поставен под запрещение, но там такъв разговор. Нали. Да. Не случайно това е начин да ги изключиш от реалния диалог, защото нали, те по-скоро го рушат, отколкото да имат някакъв съзидателен ефект върху него. Така че това се смята, че това са хора, които няма какво да кажат. Нали. Да, нещо, което защо да говоря с тях? Нали, поради каква причина? Те са били невидими, станали са видими, но поне да ги дисквалифицираме, ще се грижим за тях, но няма да говорим поне. Или няма да говорим сериозно с тях. Нали, ще влезем в един не случайно и според мен е детски аутизъм, защото влизаме в една по-скоро инфантилна форма на комуникация, в която ние някакси разбираме, че трябва да слезем на тяхното ниво едва ли не, за да стигнем до някаква възможна комуникация с тях, но това е просто един опит нали, в рамките на това локално пространство, което ние се опитваме да облекчим някакви симптоми, включително може би да заглушим собствената си съвест. Тоест, факта, че те има така диагноза и е свързано увреждането с тяхното умение да разсъждават, нали, има някаква умствена изостаналост или някаква особеност, която не им позволява да комуникират адекватно, нали, е причината, по която няма този активизъм. Нали, и дори да го има, дори да се появи, представи си как би изглеждало, нали, как участват сега, дойдоха слабоумните нали, в комисията парламентарната за приемане на закон за хората за увреждане. Нали. В смисъл, ще има огромни подигравки, за съжаление, нали, или поне много голяма доза скептицизъм, когато слушам нали, нещо, което те ми казват. Нали, очевидно, тези хора, след като са аутисти, какво ще ми кажат? Не ходят нали, да си седат. Има една много голяма стигма не само, но и според мен е много голяма преграда нали, пред диалога. Той се разлага на детски разговор, просто или на някаква такава инфантилна форма на общуване с някой, който очевидно не е на нивото ти. Тоест има ето едно властово отношение през самата диагноза. Ние сме нали, нямаме такава диагноза, те имат там татък, какво ще ги слушаме, ама нали, нали, знаеш, че все пак това е диагнозата. Това е според мен една от пречките. Но защо е специфична пречка, която е тук? Защото нали, това, което казваме, че го има все пак в други страни. Мисъл, при нас какво е... Защо сме по-особени? Да, приема, ако увреждането беше на тялото, нямаш да има такъв проблем. Нали? Там има много сериозен активизъм. Но ние имаме като че ли една много голяма такава плашеща, както и при джендера. Нали? Фантазмена представа за подобен тип увреждане. Не дай си Боже да то да е идиот. Нали? Смисъл, макар че идиоти са живи, как беше в тая прочута фраза на Иван Вазов, нали? Така беше на потигото. В смисъл за мен някакси, дори цялата литература показва че това си идиот е страшна работа. В смисъл, едно време. Сега малко това понятие може би се освободи от така тежкият укор, който той зад него, но според мен детето ти да е ненормално, нали, това е голям срам. Нали. А пък този срам, нали, представим си как изглежда на самото дете. Нали, оттам нататък, нали, как мога да го властиш и да го превърнеш в активен гражданин, който да се опита да заяви собственото си различие. И това до някъде е свързано с масовизацията. Между през цялото време исках по някакъв начин да го включа това, нали, с комунизма, нали, един от моделите, които масовизира хората. Нали? В крайна сметка ти си ели какъв си. Тоест имаш си определени клетки, в които попадаш. Това е. И така се идентифицираш. И тази масовизация не предполага да пуснеш всяко разнообразие, включително под определен стандарт, който е стандарта на комунизма. Нали? Тия хора трябва да...
трябва да постигат определени резултати, и то в рамките на 5 годишен период, ако може за 4 години. Тоест, нали, стахановци и т.н. Как ще стане това нещо, ако тия хора не покриват тези стандарти? Нали, оттам нататък те, нали, не могат, за тях не се обособяват кутийки и те влизат в някакви диагнози, които са били съвсем различни. Нали, едва след освобождаване, така да се каже, от тази форма на, на обществено управление, нали, се е дошла и, може би, Гери ще каже, и диагнозата, нали, аутизъм и опитите за той романтичен подход към него вече, който със сигурност може би е бил но със сигурност го е нямало по време на комунизма. Да, със сигурност го е нямало. Всъщност точно обратно. Това са, сега те първо започвам да проучвам някакси историята на грижата за хора с аутизъм през социализма и защо доколко те са били разпознавани като аутисти. Извинявайте. И какви диагнози са получавали, каква видимост са имали. Изобщо да си оттеглен себе си, нали, изобщо да не се вписваш в тази, в този бодър, устремен към бъдещето, утопичен светъл колектив, нали, е огромен проблем. И това е много тежка стигма. Която сме наследили и сега, в крайна сметка. Така че мен ме интересуват социалните образи на аутизма. В смисъл, как се възприема подобен дефицит с зависимост от това, каква е ценностната система на обществото в един или друг исторически момент. Но аз да се върна малко на това, което каза преди въпроса за комунистическата, нали, идеология и нейните ценности. Че диагнозата е стигма, това звучи почти като клише, но то е абсолютен факт. Насякъде има стигма. Умствената заболяване повече от мисля, от телесно. Това е друг въпрос. Защо нашата култура изобщо някакси е свързана с... Дали е само страха от някакъв комунистически, дали не е много по-голям страха от лудия, от различния... С какво е свързан? С някакъв регрес на човешкото? Защо как дефинираме ценния и смисления, как да кажем, човешки живот? Разума ли е това, което ни прави хора? Нали? Само разума ли е? Има ли някакви състояния? Да не говорим от друга страна, ти няколко пъти кажеш идиот, слабоумен и те стоят като дефиниции на аутист. Ами не. Много често няма интелектуална... Да. Това, че не може да се комуникира нещо, не означава... То се е разпознавало като такова обаче. Да, значи много, аз това казвам, цялата работа е много, как да кажа, динамична и флуидна и позволява различни интерпретации за употреби и медицински, и социални, и всякакви. И те се обкичват всичките понятия с допълнителни интерпретации и се политизират, нали? И политизират ги самата общност на високо функциониращи, политизират ги хората, които искат или не искат запрещение. Специално тук признавам, не знам в случая с аутистите има ли запрещение, защото там въпросът, нали, те не са толкова социално активни, че да застрашават. Но там въпросът, друг е въпросът с стигмата на диагнозата. Значи, ти не можеш да отидеш в училище, там голяма би да станал, доколкото разбирам, аутист. Аутист е нещо като идиот. Нали? Но не е този nerd, нали, някакъв готин. Все пак. И от друга страна има някакво разпластяване на тея образи. Има готини аутисти, има и, нали, идиоти аутисти, така колкото и да звучи грубо, нали, като че ли това са схемите. Но, има като цяло готини идиоти и без да са аутисти. Нали? Да, ме повече са готини, нали? Но да, зависи кой какво разбира от идиот, друга тема. Исках да кажа само, че когато говорих с родители на такива деца, някои от тях нарочно и настоятелно търсят диагнозата, която пристига при тях винаги с, или не винаги, но много често с закъснение. Това не е само български проблем. Диагностицирането на такива деца трябва отнема много време. Българските родители обвиняват недъзите на нашата здравна и социална система, които, нали, работят бавно, неефективно, няма педиатри, няма добри специалисти или нямат отношение. Това до голяма степен е вярно. Това, което ти казваш, защо при нас е едно, при другите... Това... Общи са битките до голяма степен, но тук са още по-страшни и някакси като че ли са върнати по-назад. Това, което като права са си го извоювали хората с увреждания и техните грижите за тях, тук изобщо го няма. Аз прекарах половин година в Регенсбург по една специализация и не става право за аутисти. Говори за хора с инвалидни колички. Първите няколко дни аз казвам, Боже, тук в Регенсбург има много хора с увреждания. И всъщност си дадох сметка, че въобще не става право за това. Те са навсякъде. Те се качват сами в градския транспорт, могат да отидат във всяко заведение, във всяка институция. Ние тук се борим за, нали, на всяка крачка за най-елементарни базови неща, така че за те невроразнообразие, докато стигнем до тях, нали, направо изглежда
Родителите са, да, самите като родители. Като екзотика извън. Да. Между другото, тук само още едно нещо искам да... Защото ти спомена отново тази разлика, която може да е между България и нали, други страни, нали, че няма този тип, но ми хареса моята дефиниция, профсъюзи, нали, съответно на аутисти. Това би било супер яко. Харесам се. Но... Много си готвим. Мерси. Аз заради вас го правя. Но идеята ми е, че дали не е свързано липсата на подобно укрупнение всъщност поради липса на достатъчно много диагностицирани такива високо функциониращи аутисти. В смисъл, при нас имаме някаква статистика, така че видим какво е разпределението съответно на различните видове диагнози, така че го напаснем спрямо как изглежда средното за света за Западна, Източна Европа и така нататък. Така че знаем дали не идва от това, че ти ако имаш някаква форма на отклонение, нали, което може да се впише пенсиума в спектъра, ти даже не отиваш да се диагностицираш. Ти просто си живееш с това нещо и си аз съм любов, нали, смисъл, и си е супер. Съответно, ти не си наясно, че може да си част от тая група, така че да почнеш изобщо да мислиш в посока на профсъюз. Ми... И да има статистика, аз не я познавам. От моите разговори с психиатри, които са много оскъдни до момента, психиатри, които се занимават с диагностициране на деца с аутизъм, едните казват, че има увеличаване на случаите. Не мога да кажа какъв процент от тях, нали, са високо. По-скоро, нали, отиваш на лекар, когато точно как ти кажеш, когато имаш сериозен проблем, когато нещо се объркат, за разлика от повечето други, като че ли тежки увреждания при раждането, нали, когато родители изпитваш шок от това да научи диагнозата, при аутистичните разстройства по-скоро става въпрос за едно постепенно осъзнаване, че нещо не е наред, има един пълзящ страх. Нали, там няма шок от диагнозата, тя е отложена във времето, но когато дойде, като че ли даже на някои от родителите, да, че им олег, те вече са знали, но най-накрая има нещо, на което те да стъпят. Тук е въпросът обаче, че има и такива, които не искат да получат, да, диагноза, да, но не искат да получат, примерно, ТЕЛК и да, защото това ще им създаде проблеми и в училище, и в детската градина, защото има вече, не говорим само за тези социални образи, това просто, че е много трудно да се работи и да се, социализацията не е толкова лека и да се намери наистина работещ модел, който да е работещ и за децата, и за другите, и за всички, нали, това въобще не става така само с някакви пожелателни приказки труда на те са като нас или те са различни и специални. Мисля, че имат нужда от обучение, от много говорене по тая тема, от специалисти да навлязат, да, особено в образованието има страхотен проблем с интегрирането на децата с аутизъм към образователната система. И затова родителите мисля, че изобщо не, особено тези, които имат по-големи финансови или поне така, прилични финансови възможности, те избягват диагноза, защото, както казват, това е... Има диагноза, има проблем. Нали? Това е стигма, клеймо, печат. Да. Но пък тя носи определен тип социални и икономически придобивки, към която друга част родителите се стремят, защото трябва да оцеляват и трябва да се грижат. И тук е почти всеки от родителите, с които аз говорих, съжалявам, че говоря все за тези родители, може би е станало досадно, но ето аз ви казах, те самите аутисти не са се показали видимо така да говорят за себе си. Въпреки, че става и у нас все по-модерно, мисля, хора, които казват, аз сигурно имам нещо от аутистичния спектър, нали? Това е сигурно... само е така, нафърли някаква пикантерия около собствената си особа. Има много онлайн, те си тестове, в които всеки може да се самодиагностицира. Той вече е свързано и с проблема за тая само... Наблюдател? Да, и мислям всички в медицински и психологически термини все повече за себе си, нали? Всички... Така сме чели или подочули нещо за... DSM-9. И за Фройд, и за кого ли не. И можем да говорим и за загубата, и за траура, и за справенето, и за кого ли не още. Пък дали можем? Да, интересно е, че наистина в България няма, примерно, като беше също го споменава в предварителния разговор, Елон Мъск, нали, или някой друг, нали, които по някакъв начин да се заиграват с тази тема. Нали, дори и да се правят, така да се каже, грубо казано, но интересно, че не се и заиграват. Нали? Просто, може би, няма такава чувствителност към подобен тип медицински дискурс към разнообразието. Различното. Аз веднага сещам за друг тип разнообразие, което, нали, закачи доста сериозно политическия живот у нас, нали, до така степен, че в някаква степен преобърна такива ключови понятия, на която е транссексуалността, нали, Истанбулската конвенция. Това също са ексцентрични хора, които по някакъв начин, нали, освен през активизма, успяха да заявят, нали, съществуването, но е
ефектът беше точно обратен. В смисъл, ефектът беше абсолютно казва, вие не съществувате. Нали, това е нещо. Макар че нали, половата дисфория сега, е друга диагноза, която май отпадна, ма май не е отпаднала, в България особено. Нали, пък и имаше отново битки за това дали да остане, за да може да бъде една от предпоставките за смяна на пола. Ето същата работа. Нали, бе, трябва ли ни диагноза, ни ли трябва, колко е полезна, колко не е. То всъщност тук не е за телка, е за да ти пуснат нали, операцията, да може или съответно да ти пуснат новата карта с новия пол. Да, да. Така че ето пак един такъв, който създаде много голям шум, нали? Може би празен шум беше. Нали? Докато с аутизма много повече мълчим за него, което нали, от една страна очевидно показва, че имаме някакъв по-сериозен проблем. Не може да заявим. В смисъл, тези хора малумни ли са? И дай да ни се занимаваме с тях. Както да речем, тия транссексуалните са очевидно някакви анормални. Нали? Дай да ни занимаваме, да им кажем какво е пол. Тук в Конституцията го пише, раждаш се, умираш, пол, край, точка, няма с какво да занимаваме с глупост. Или нещо, тук страхуваме се да влезем в този разговор, като че ли, може би. Нали? Или пък смятаме, че няма... Нито един не е повдигнал този разговор, дори, нали, как да кажа, като перформанс, нали, за разлика от, според мен, транссексуалността, където имаше много такива акции. Нали, буквално. Не знам, може би да, в публичността не е така, образа на аутиста, нали, не е... Не присъства изобщо, да, както популярен, пише книжката. Нормално но, се доста до публичността. Когато става въпрос за някакъв вид психологически аномалии и разстройство по децата, все повече се говори за аутизъм. Нали. По-скоро на друго ниво, при децата и се говори за бум и непрекъснато се обсъжда дали наистина бума идва от промяната на критериите, от промяната на отношението към състоянието или става въпрос за някакви реални причини, поради които се нарасна оброя и на ниско и на високо функциониращите или само на едните или само на другите. Например, имат различни теории, те са безброй, не безброй, ама клонят към безкрай, според мен, нали? За, и включително, да речем, замърсяване, пластмаси, някакъв вид свързани или критика на този индустриален начин на живот, който е довел до някакви... Не, имаше го даже и с ваксините. А, с ваксините това е основен проблем. Той въобще не е, как да кажа, затихнал. Според мен част от анти така вакцинационната кампания при COVID беше свързана и вече беше подготвена много почвата. Доста години. Доста години. Именно. А той имало опасенията не беше ли също, че може да станат аутисти? Нали? Да, именно. Да, именно оттам тръгва. В смисъл, много силна нали, теория, която продължава все още да е повече или по-малко недоизживяна, че аутизма се причинява, това е някакъв ефект от вакцинация. Или се отключва, или директно се предизвиква, но че ваксините стоят в основата това на това. Това малко като пупо да не стане. Може би това точно, че се хваща по време на детската възраст и някакси се може би преживяваме някакъв фантазъм за преодоляването му с възрастта. Тоест, те деца, които изпитват подобни затруднения, като пораснат, може би се отдалечават от собствената си диагноза и това състояние, което биха могли активно да легитимират в някакъв публичен дискурс. Не знам дали има такъв ефект. А всъщност по-скоро това е надеждата, но утопичната, може би, на голяма част от родителите. И тук казват експертите, те трябва да разберат, че не можеш да се излекуваш от нещо, което не е болест. Дори медицинските лица казват, че тук не става въпрос за болест. Става въпрос, това значи увреждане, нещо трайно състояние, което колкото и да се променя във времето, то не може да изчезне. Значи аутизма не се лекува. И той може да бъде в някакъв степен, да. И да, тук е въпросът, нали, и според мен основният проблем при това диагностиране, нали, твърде широката шапка, при която се побират толкова много видове състояние, което според мен не позволява да се говори, т.е. не можем да говорим за аутистите, като че ли това е някаква много... Хомогенна група. Да, да, именно. Защото нито проблемите им са еднакви, нито предимствата им, нито... много са различни. Повече различни, като че ли... Въпреки, че при всички нали, се намират те общи наистина особености, тая хетерогенност на това, че е толкова разнолико и са толкова различни. Повече различни, отколкото си приличат аутистите, според мен е един проблем, на който трябва да отговори нали, психиатър. Друг е въпрос, освен това, че психиатъра и психолога в някаква комисия поставя психиатъра. Поставя диагнозата и след това той се отдръпва от терапията. И затова не е чак толкова важно да получиш диагноза, да започнеш терапия. Ранна интервенция, нали, това е една от идеите, при която щом има някакъв проблем, свързан с социална адаптация и функциониране, както ти казваш, добре родителя
нали, като усети такива симптоми, да отиде на терапия. Тя диагнозата идва по-късно. Как ги лекуват? Та е терапия. Какво представлява? Ами има най-различни, но общо взето тези, които са по-утвърдени, са свързани с логопедия, ерготерапия, психология, има поведенчески терапии, има... Така, интеграционни по-скоро. Да, идеята общо взето... Да спорят да правят тези движения или да повтарят... Някои от... Така, терапията са по-скоро свързани с нещо клонящо, или поне така е било, сега се усъвършенстват с някакъв вид дресура и изпълнение. Тоест, да, някакви елементарни, да усвоят елементарни навици на самообслужване, да речем. Но има наистина различни терапии. Аз не съм експерт. Ерготерапията. Идеята е все пак да се усети потенциала на конкретно дете с неговите силни и слаби страни, интереси, и да се подчертаят силните страни и все пак наистина детето да се направи колкото се може по... сега, ако не да се грижи за своите работи, нали, да води един пълноценен, по-качествен за него живот. Частно, да, не, живот. Да, аз също се боря за всяка дума, защото всяка от тях е обременена с много политически употреби и злоупотреби, но ние не можем да минем без думите, колкото и те да изкривяват реалността, така че слагаме една или друга и държим сметка за това, че всяка от тях наистина означава много неща. Може да означава много неща и това не е непременно недостатък, но когато да означава твърде много неща, вече нали, се разпадат общите значения. А при аутизма има много, твърде много спорни места. Аз едно от нещата, които ми се ще да... смисъл, тъй като съм се опитал да се информирам за това нещо и успешно не успях, спектъра всъщност подява ли как изглежда? Защото, мисъл, просто ако трябва... Не, аз харесвам графики. Нали, харесвам, ето приемо има една ос хикс, една ос игрек, нали, по този начин ли е, т.е. намира се в някаква координатна система. Или е някакъв градиент, нали, от 0 до 100, нали, съответно, просто ти си на различни части в този градиент. Или е наистина както изглежда един спектър, нали, или е приемо някаква окръжност, където ти може си в серия различни части. Мисъл, защото подозирам, с някаква цел в крайна сметка са измислили думата спектър, нали, за да посочват някакво разнообразие. Но не съм сигурен дали е свързано с някаква имплицитна прогресия или съответно просто са казали всичките неща са вътре, нали? Разбъркали сега и се казва ето спектър. Значи вид поведенческо разстройство с някакви подкатегории. Но аз наистина не съм експерт. Има... Те си имат такива, нали, наръчници, специфични източници на техните нозологични единици, т.е. техните класификатори, с които работят. Едно от тях е DSM и другото е на Световната здравна организация. Просто ми бяга в момента, през цялото време ми бяга всъщност конкретното наименование. Наистина е девета поправка, мисля. Тук трябва да говорите с психиатър. Според мен това не е основното, но спектъра е, по-скоро е таблица. Нали, да, посъпите си го визуализирам. Таблица, с видове поведенчески разстройства, еди какви си, еди какви си, и вътре са изброени под категории. Има категории не са, а това градиране се прави, но не е част от, значи в някои страни, при някои психиатри съм чувала, че дават, даже има цифра, цифров измерител, нали, къде са, кое ниво са, но не мисля, че това е, доколкото аз съм запозната, поне част от официалната форма на класифициране. Така или иначе, и са наистина специфични неща, които аз също трябва да познавам, ако искам да говоря за тях, но не съм и то, нали... Даже в някакъв степен... Има време да уча, това аз още не съм го свършвала това изследване. Те са много динамични, МКБ-то, нали? То не е случайно. Ето бе, влизат, МКБ, влизат. Така кажи, през цялото време аз с DSM и върви МКБ, международен класификатор на болест. Да, въпросът е, че това МКБ, нали, то е динамично, очевидно, нали, особено в частта си, в която иска да обхване, нали, свързане с умственото развитие, изобщо психологията заболяване, нали, то там е ясно, че не е случайно толкова много философи, социолози, конструктивисти и прочие, нали, като Фуко. Сега почвам да... Няма само аз, Разбира се, трябва да сме съпричастни. Благодаря. Точно за това го направих съвсем сериозно и съзнателно. Въпросът е, че те неща до голяма степен са и някакси, как да кажа, по-скоро хвърлени предизвикателства. Дали ще удържи една диагноза в определено количество? Не случайно са 9, а са подготвят 10, нали? Защо има МКБ 9? Не, защото е имало 8 преди нея. Защо има 9? Защото нещо се е променило. Добавят се тая динамика, т.е. този спектър е динамичен и според мен е по-скоро опит да се подреди нещо, което очевидно по-скоро е проблемът точно този, че не
не предполага подреждане. И ние се опитваме, нали, някакси да жонглираме с тази динамика вътре в този спектър. И според мен много малко хора знаят реално какво случва, защото едно е, нали, да имаш камък във брега, който, нали, го показваш. Ей, това е камъка, да, и това е положението. 4 мм. Толкова, да. Нали, приключваме с разговора. Друго е да кажеш, ама той е тук сега в мозъка му, има някаква особеност, която май води до дефицит. Ами кой го казва това нещо? Откъде? Може ли сравниш, нали, високофункционален с нискофункционален? Това звучи доста така кул. Cool. Аз съм високофункционален аутист, нали? Дори има някаква така... Не знам, има, има някаква перверзия в това, честно казвам. Но за мен, нали, тук е въпрос на игра с думи. Дори и в една такава класификация, дето искаш, нали, табличка, дори някаква подредена в спектър. Ето това кажи за доста неща. За, е, на други места е доста по-успешно и с много по-голяма претенция. Докато тук всичко е по-скоро... Имам предвид, че да, в крайна сметка, нали, хората, нали, това, което правим, е се опитаме да подреждаме света в някаква форма, да, на характеристики и категории, защото по този начин може да вкараме ред. Нали? Това е някакво нормален уклон. Единствената причина да питам беше, защото когато някой каже спектър, аз имам визуално представяне за това нещо. Да. Точно представям се. Дали ще е дъга, дали ще е някакъв кръг с различни разпределения. Те, защото са включени вътре. Точно, нали, и просто ми е любопитно, защото вследствие на подобно нещо обикновено човек може да изведе други заключения. Нали? Може да изведе, че има различни прогресии. Нали? Пълно от 1 до 5, ама има различни от 1 до 5, нали? Които могат да са в различни посоки. Просто ми беше любопитно. Да, нали, но тъгата виж, няма иерархия. Мен това ми е, макар че, нали, има увеличаване на частотата, да речем, или там нещо. Ами тя тази иерархия малко или много невидима. В смисъл, тя мисля, че в класификатора не е дадена, нали, по този начин. Да. Точно, ето виж как всъщност важната част, защото според мен е точно този вертикален лъч на реално разпределение на хората, е много по-социално значим, отколкото, нали, нали, къде точно е, в коя табличка е. В смисъл, реално, нали, важно е какво и какво от това, нали, но не просто медицински, защото очевидно медицински вкарваме най-различни. Сигурно има и с ролер, нали, масаж на някой мускул, нали, за да не се движи много. Нали, тоест, вкарваме в терапията, аз не случайно попитах, защото долу-горе, нали, предполагам, аз съм се зачитал, което е много, много далеч от това да знам нещо, но предполагам, че при една такава много обширна и неясна диагноза, най-вероятно се прави всичко, което може да сетим. Нали? И това има много алтернативни терапии. Тук пък ще намесим твоя любим, нали, борбата с капитализма. Да, смисъл, наистина има корпоративна ниша и от нея се възползват едни или други субекти. Недоказани в научен смисъл. Супер. Всевъзможни терапии от барокамери през стволови клетки до прочистване на организма от тежки метали, безглутенови диети, тежки, нали, без казин, без не знам какво си още. При някои може и да работят, при други може би не работят, но борбата за така... Тук все пак, нали, за да сме максимално честни към това нещо, има, особено последните 5-6 години, има доста твърдения, включая в медицински журнали, че има някаква връзка между микробиома в стомашно-червена флора и така нататък, който може да има някаква връзка съответно с някаква такава серия състояния. Това не е нещо, което все още е достигнало до, нали, до някаква твърде висока сигурност и прочее, но към момента изглежда, че може би има някаква връзка. Да, то набира сила, доколкото аз знам, но с не по-малка сила се говори за аутизма като генетично разстройство. Продължава се търси, особено психиатрите, с които аз съм говорила, те по-скоро клонят към тази биологична психиатрия, която винаги търси някаква органична нали, причина, обаче не е в в централната така част. Тоест, нещо в гените или пък дори разстройство на индивидуалния биохимичен баланс, така се възприема. Пък и според мен, нали, това обяснение, нали, тъй като всички са вероятни. Само. Няма отключване на заболяването след детска възраст. Има ли? Не знам, може да има. Не, общото все пак е, Значи, при условие, че то прогресира от детска възраст нагоре или регресира, или каквото и да прави някаква динамика, минава през него, а не се отключва, нали, защото биомът е нещо, което мога промениш, нали, изведнъж, но, нали, т.е. според мен не е нещо, което придобиваш. Нали, при условие, че цялата му анамнеза е свързана с някакви детски години и повече, но това е, нали, брутална спекулация. И все пак ми се струва, че, нали, има едно комерциализиране, което, към което тръгнахме през терапията, но според мен и в науката може би е много модерно да занимаваш с аутизъм.
В смисъл, както е модерно с хиперактивност да занимаваш, нали, с някакви такива диагнози, които... Защо е модерно? Специално за това, нали, не бих скачал толкова бързо на модерно, защото конкретно в този случай, нали, не говорим за, нали, просто някому е било много интересно да направи изследване, нали. Мисъл, все пак говорим за изследвания, които имат заявката да могат да бъдат легитимни. Нали, смисъл, не е нужно както да тръщаме капиталистическо обяснение може на всичко. Може и да има връзка. Може да. Ами, колко да е модерно от друга страна, при положение, че аз почти не познавам социални изследвания на аутизма в България. Социални не говоря за медицински. Да, но примерно социални няма, защото не е модерно толкова. Иначе звучи, нали, екзотично, но няма. Да. И когато човек се опитва да говори с хора, които са в тази сфера, особено родители, те чудят как изобщо се сетил за тях, защото те се чувстват... Нали, какво искаш? Даже има голям скепсис, аз ги разбирам, физо, каква е тази там, какво иска, какво ще спечели, какво цели, нали, и трябва да бъдат убедени, че всъщност искаш да ги чуеш, искаш и други да ги чуят, искаш гласовете им да се чуват. Това за класификациите, през цялото време всъщност ми обягваше един, мисля, добър теоретичен пример, който вероятно би дал Ян Хакинг, нали, за този тип класификации. Хакинг. Той е един канадски философ, тръгнал от аналитичната философия, пък после отишъл и при Фуко. Ама там идеята за това, че имаме... Трудно ще ми е да ги преведа. Може би имат някакъв установен превод на български. Различни видове. Да приемем, че аутизма не е чисто така измислено, социално конструирано разстройство, както някои твърдят, нали? А други, нито пък изцяло биологично, а по-скоро някакъв хибрид между двете. Един той би го нарекал хакинг интерактивен вид. Става въпрос за това как класификациите, отнесени към обектите си, нали, към един аутист, като, нали, те самите аутисти се влияят от класификациите, самия хората, които се градят, всички ние се влияем, обектите на класификация, но бидейки повлияни от тях, същевременно променят самата класификация. Това по повод на динамиката на класификацията. Да. И в това има винаги голям политически залог. В това винаги има динамика. Значи една класификация никога не е така, как да кажа, просто нещо, което застава върху един обект и го смачква. Тя може да го смачка, но и той отвръща по някакъв начин и променя, измества класификацията. Да. И това е винаги една динамична битка, в която сигурно има и нещо, нали, което е от биологията и нещо, което е от социума, и те заедно като се преплетат, дават, ето, този спектър, нали, от значения на понятието, които... На вибриращи обаче. Това е между другото основния проблем на футурологията. Нали, в момента, в който ти кажеш, че едно бъдеще е възможно, то почва да се измества. И така, после ти говори, па то не се случи. Нали? Защото говорихме, за това не се случи. Нали, тоест, наистина има такова взаимодействие между обект и субект, нали, в някаква степен между класифициран и класификатор, които изместват, нали, защото и футурологията е форма на класифициране на бъдещето по някакъв начин, и ти го променяш това бъдеще. Но това просто като... Защото знам, че това е един от основните проблеми на футуролозите, че всъщност те, като класифицират вариантите на бъдещето, изведнъж се окаже, че тази класификация се измества и става по-различна. Нали, съм напълно съгласен, че, нали, ние се само класифицираме, но правейки го, нали, и променяме тази класификация. И е нещо, което може да го видим много ясно и при аутизма. Има и още нещо, ако имаме време и не прекалявам много, което според мен е свързано с връзката между проблема за аутизма и бъдещето. Могат да се намерят много връзки, някои може да си ги измислим съвсем, но за мен беше важно, например, родители на деца с аутизъм, дали искат, ако първото им дете е с аутизъм, дали искат да имат второ. Тоест, как те... Да. Как те, това показва до голяма степен и отношението им към собственото им дете, защото те могат да кажат, примерно, аз го приемам, че той е различен и е много специален, но не, аз не искам в никакъв случай да имам друго дете, защото не искам да мина отново през това. Аз даже имам, между две двойки приятели, които имат по две деца, които са с различни, до различни степени аутисти. И съответно и... Не знам, и при едните, и при другите не е имало някакво очеизвадно колебание. Напротив, мисъл, не знам, може би аз съм в някаква форма на балон, нали, все пак те хората са с надсредни доходи и така нататък, по-скоро, нали, може би обославя това нещо. Но поне покрай, нали, моята възрастова група не виждам да има някаква такава... Не знам, естествено е субективно, естествено, нали, не е някакъв sample size, нали, не е статистика, но пък на мен ми направи много интересно впечатление, защото не беше интуицията ми, защото се познавам с тях от доста години и не ми беше интуицията, че те биха реагирали по този начин. Може би, защото, нали, аз имам някакви такива предпоставки, нали, по начин, по който си мисля за това нещо, като за заболяване. Да. Не? Но при тях го нямаш.
трудно ми е също да направя някакви количествени изводи. Нали? Mm. Колко от хората биха избегнали да имат второ дете и за колко от тях това е драма. Според мен по-важно е случая, проблема с бъдещето е как мислим за бъдещето, да речем в медицински термин, през генетични кодове. Mm. Значи тук основният въпрос е дали има генетичен компонент аутизма, което все пак се предполага без да може да се докаже. За момента има там някакви, нали, теории, има някакви гени, нещо, но не, няма ген на аутизма открит. И в този смисъл един родител как прави своя избор репродуктивен? Нали, това зависи от страшно много неща. Но въпросът за бъдещето му е свързан и с това какво той мисли за добрия живот, според мен, нали, с това дете и с друго такова. Но зависи от това доколко самото говреждане се смята за генетично. Ако аутизма беше потвърдено, сигурно диагностициран като, т.е. определен като генетично разстройство, може би щеше да има, може би казвам, това е спекулация, по-малко родители, които да са, да се решават на следващия избор. Но аз гледам по групите, в форумите, нали, те се чуят едно колебание и питат, нали, кажете ми, като имате дете с аутизъм, искате ли второ, второто какво е? Какви отговори се получава? Аз го виждам в групите, получавам, различни са, но не мога да ги преброя. Различни са, като че ли повечето са склонни да опитат още веднъж, да видят. Но имат надежда, че няма да е. Да, имат надежда, че няма да е, но се намират и родители, които казват всъщност и какво като е. И да е, това не е, това не е проблем. Това е много, да, няма как да го знаеш, защото понякога това е някаква компенсаторна реакция. То зависи от хората, най-вероятно. Много зависи от много неща. Разположението им. Така, каквото и да кажем, според мен ще предполагаме само. И няма да е статистически значимо. Да. То това са някакви... Да, и то проблема е, че нали, не толкова, че живееш това дете, може би, не знам, но проблема е, че нали, тая невидимост, това було, което се хвърля отгоре. Всъщност нали, това явно, тревожи родителите, че какво ще правят децата им, когато тя ги няма. И как т.е. това, че обществото не приема и че няма нормални няма форми на грижа, за да, на грижа и на достоен живот, на независим живот, също много са слаби тези това движение в България. Дори покрай приемането на закона за личните помощи и така нататък. Родителите стават асистенти. Няма идеята, че някой друг може да се грижи за твоето дете. Ти си този, който го нали, обгрижва от начало до край. Въобще доста недоразвита социална система на грижа и на... Да. Мога да ти дам съвсем такъв брутален пример. Не съм член на съвета за наблюдение по закона за хората с увреждания и един от големите проблеми именно с въпросите лични асистенти е, че те работят на работно време. Нали, в смисъл, това са хора, които обикновенно нали, са близки, плаща им заплата, но те реално живеят. Тоест човек се грижат непрекъснато с него. Когато обаче имаш случай, в който реално това е професионална услуга от страна на лице, което е наето и няма роднинска връзка с този, на който е личен асистент, се оказва, че трябва да дойде в 9 и да се тръгне в 5. А ако той е човек, нали, съответно това са в работни дни, ако има празник, да речем на 6 септември, няма да дойде. Събота, неделя няма да може да дойде. Трябва някой друг да дойде. И самото заместване се оказва голям проблем. Да ти намерят някой, който да дойде. Няма такива хора, които са не, чисто бюрократичен проблем, да речем. Няма хора, които да стоят и да са наети и да ги, така се каже, по дежурства да ходят на тези хора. Не нормирано защото... работно време. Да, и то само събота и неделя, и по празници, нали, което е на всичко горе и извънреден труд. Нали. Тоест, някакси. Предположението е, че това са близки хора, които ще им дадат едни пари за това, че така или иначе се грижат за своите близки. Обаче, ако наистина имаш професионална услуга, се оказва, че е много трудно да удържаш на лице. Трябва да си плащаш на отделен човек, който да идва, дай си Боже, и през нощта, ако се налага, нали, не можеш си сам да останеш и прочее. Нали, това се оказва, нали, че тая помощ е всъщност една мимикрия, нали, на социална загриженост, нали, просто една фасада, която прикрива факта, че тая работа се върши от хора, които са близки. И това не може да се професионализира. До такава степен на литература. Имаме колко случая. Бил съм в един град, да речем, без да му кажам, 450 лични асистенти, сравнително малък град, нали, което е сериозна сума. Нали, това е един много сериозен работодател. Нали, да имаш толкова много хора на постоянно работно време. И те нямат един човек, ако трябва, нали, да се ангажира някой, когато излезе в отпуск личният асистент, защото, нали, все пак и те са хора, трябва да излезат в отпуск, нали, за 20 дена, за 10, това са много дни, 20 дена. Реално те нямат алтернатива. Почват едва ли не да решават кризисно тая ситуация, нали, в която ти трябва да предложиш човек, който да замести, нали, личният асистент за тези 20 дни, докато той е
Това не е ли повече, освен проблема, който ти описваш, не е ли също свързано с това, че те не са в крайна сметка част от някаква организация, която, мисъл, тези 400 и нещо души не са някъде, където някой им определя работното време, те измерва им нещата. Всички са с конкретно лице, те са вързани за конкретно. Да, идеята, в смисъл, да. Ти можеш да си представиш пилно таксиметрова компания, нали, където са само частни шофьори, примерно, нали, и съответно те могат да се заместят, да. Но тъй като тук нямаш шапката, която да организират тия 400 души, те си точно частни, те си по някаква мярка. Социалното подпомагане е, да. Шапката, директора там, който го разпределя. И как трябва да бъде решен въпросът? Това е въпросът, защото това наистина не, те са таксиметрови шофьори, обаче не покриват работно време. Тоест това не е, как да кажа, не е обикновена работа. Да си личен асистент, нали, не е просто, особено в някои случаи, защото те се дават на много тежки ситуации. Нали? Това не са хора, които могат да се оправят, но да имам един личен асистент за всеки случай. Нали, в смисъл, това са тежки случаи. И реално ти нямаш вариант да се оправиш без него. Тоест трябва да си платиш, трябва да влезеш в другия сектор, нали? За да някой друг да дойде, трябва да комбинираш. Ти трябва да станеш менеджер на собствените си лични асистенти. Нали? Което показва според мен това, че ние не сме видяли, че това нещо наистина може да се организира професионално. И съответно трябва да има хора, които са втора смяна, и трета смяна. Mm-hmm. Трябва да има смени при тези лични асистенти. Mm-hmm. Което означава, че много работа, много бюджет означава. Това означава, че трябва да се плаща на много хора. Защото те е 400, представи си, защото те работят 8 часа, ако са на 3 смени, трябва да са 1200, нали, което вече е прекомерно като че ли тежест. Нали, и поради тази причина всъщност две работни смени ги поемат, нали, близките. Или пък хората стоят сами в къщите си. Тоест, за мен това е малко се отдалечихме от аутизма, но просто грижата за такъв тип хора, не е, не е просто да предложиш личен асистент или някой да му помага в работно време, като имаш предвид, че всъщност ние ще платим, нали, едни пари на неговия близък. Нали. Път той ще се грижи така или иначе за него. Бе, как се решава това? Смисъл, ние в момента надали да разрешаваме този проблем уникално за земята. Нали? Смисъл, някой измислил ли е вариант нещо, някой да се грижи за повече от един. Трудно е, защото има ограничение на работното време. Не може да повече питам, от 8. Не знам. Мисля, смени, това е единствения начин. Нали, но, нали, с замяна, с наличието на резерви, хора, които, нали, влизат в такива ситуации. Нали, но това да говорим вече за много по-големи бюджети. В България все още това. Този труд наистина е до голям степен непрофесионализиран, да. И се води, нали, това и феминистките казват грижовния труд, love labor. Нали, той е присъщ на жените, той е безплатен и той е свързан с определен тип представи за ролята на жената в семейството. Нали, тя върши това, тя се грижи. И след това, после те вече и самите жени до голяма степен има и едно, това е свързано според мен с голямото недоверие към социалната и здравната система в България. И от тук и представата, че никой не може да се грижи добре за моето дете, по-добре от самия мен, колкото и това да ме заробва, нали, аз все пак най-добре го познавам и аз нямам това формалистично от 9 до 5 отношение. Така че са много сложни нещата. При децата, и това също показва как засягат едни такива, една тема уж много специфична и много, може би, откъсната от общите проблеми, засягат страхотно важни проблеми, свързани с грижата, с ролите в семейството, с социалните представи за различните хора и също с ролята на правото, къде се намесва в цялата тая работа. Но за мен е много важно да се подчертава и това, че този тип уязвими общности на хора с някакъв вид увреждане и грижите се за тях са като лакмус за всички дефицити, не толкова на собствените заболяване, колкото на социалната и здравната система в страната. Защото в България здравеопазването е в много... чудя се, дали само... То не само в България здравеопазването е в голяма криза, но тук неговите дефицити са убийствени в най-пряк смисъл. И протестите на майките, така начин, самия факт, че това са протести на майките, къде са бащите, се пита, нали? Защо са майките? Само те ли могат да протестират? Само те ли обичат децата си върни? Само те ли се грижат за тях? Да, протестите на майките отвориха една рана, която като че ли отвори очите на някакви хора и те видяха тези други, но това беше за кратко. Той протест се разкъса, вътре се появиха, той беше овладян от някакви политически намеси, т.е. наделяха различията вътре в самите общности и социалните конфликти между тях. Но да се върна към това, този тип социални борби, според мен, са свързани с това, че много зле действат. Няма механизми за някакво социално активно гражданство, което да налага някакъв нов дневен ред на
на обществото. И дефектите в социалната и здравната система, които засягат абсолютно всички, ни се отразяват най-чувствително върху тези най-уязвими групи. Те просто ги открояват. Нали? Липсата на медицински специалисти и липсата на терапевти, нали, липсата на... Ма едно е да не можеш да чакаш по-дълго, нали, за... Да знам, за... някакъв банален проблем. Съвсем друго е, нали, да няма социални услуги, да няма къде да отиш, ако си пък в провинцията, но няма и кой да ти погледне. Това не е уникално конкретно само и за, нали, специално за тази проблематика. Нали, смисъл, да, именно, то е... именно. Това е просто един пример от тази проблематика. Със сигурност те го поемат най-тежко. Нали, това, но всеки, който е, му се е налагало да ходи в болница в България, знае, че нещата не са помети масло. Толкова повече може да си представи какво пък е за хората, които дори не могат да ходят сами, нали, до болница. Какво е име на тях? Той патос мисля, че не е излишен, защото ние въпреки всичко някакси все още смятам, че в България сме на едно ниво, в което не знаем достатъчно за тези хора с някакви увреждания. Не ги виждаме и не искаме да ги, и не искаме да ги видим, защото това е, нали, това е тягостно. Така, а всъщност то не може, не е само тягостно. Това е един оптимистичен елемент. За мен беше важно в разговорите, в моите следни, важно хора, с които се грижат за тях. Те само страдат ли? Само страдания ли има в този живот? Това е едно непрекъснато ходене по мъките ли? Само война с институциите ли? И отговорът е, че не. Не, дали, то не е един единствен отговор, но винаги има и още нещо. Нали? Има някаква радост, има някакво взаимно обогатяване. Научаваш нещо за себе си чрез този човек. Има любов, която дори да не е изразена, особено при аутистите, в този реципрочен смисъл, нали, в който сме свикнали при даване да получим, нали, престации да обменим. Тя все пак прави така, защото да мислим за най-важните неща, нали, кое ни прави хора и какво ни свързва и как и защо и как обичаме другите, когато те не могат да ни отвърнат. Нали, това е дефицита на социална комуникация, е свързан понякога и с липса на емпатия. Нали, или поне така се твърди. Една от майките казва: аз бях най-щастливия човек, когато той ми каза, че имам криви зъби. Защото той ме погледна и ме видя. Нали? Така че тя е щастлива. Какво като са криви? Нали? Много важно. Той ми е видял зъбите. Проявила някакъв интерес. И умението започнеш да се радваш на малките неща. Да изпаднеш от глобалната схема. Да разчупиш нормите. Е такива работи, които според мен имат значение за бъдещето. Ама и за настоящето. По някакъв начин, но и зависят от миналото. Да, много патетично стана, ама... Тъмън за финал. Така няма ми даш думата. Ще развела нещата. Ами. Да, между другото, тук само ще реферирам нещо, което и двамата казахте малко по-рано. Нали, за... Некато отидеш в някои, нали, то очевидно имат различно качество, нали, на грижата, нали, към различни групи и така нататък, но в серия западни градове го имат решено доста добре. И съответно, нали, има доста хора, които са с различни видове, дали ще е там опорно-двигателни затруднения и така нататък. И ти виждаш всъщност един относително по-пъстър свят и то някакси не ти е по никакъв начин не изглежда нелогично, странно или някаква негативна естетика. Не, напротив. И по-скоро, нали, това е любимата дума diversity, което според мен е много трудно, мисля, че някой може да има нещо против това конкретно. То просто някакси няма как да изглежда това грешно. Ето по-скоро опосредстването на тези хора са част от обществото, но предава точно някакво разнообразие, което ние би трябвало да търсим и се стремим да го постигнем по някакъв качествен начин. Да, няма как да се възрази на това, мисля. Пазма мълча. Стоян със сигурност ще измисли нещо. Ще да тия тук, нали, че мята сол нещо там, да не може да ми дам нещо там. Някакъв ужасен коментар. Лош човек. Добре, ми... Това влиза ли в предаването? Мисля, те само това влиза в предаването, горе-долу. Добре, значи можех и аз съм следващия път, някой път, следващото хилядолетие, като ме покани. Ще кажа някой така смешка. В бъдеще. Гери, благодаря много, че ни беше гост. Аз ви благодаря, беше ми много интересно, въпреки че трептях твърде много, нали, и сел. Той ние трептим, ама ние просто влизаме в една тоналност. Този път не успяхме да се издадем. Да се надяваме наистина, че ти беше интересно с нас. Също така, да се надяваме, че беше интересно и на нашите слушатели и зрители. За тези от вас, които се интересуват от
повече такива проблематики, които може да изследваме, и можете да ни ги предложите. Можете да го направите в нашата Facebook страница RACIO.BG или съответно в нашия Instagram. А пък, ако сте един от нашите патрони, може да го направите също и в Discord. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.